проблема, че това е 6 часа. Това само да го бръднеш една секунда и са няколко минути и е трудно да се връща напред. Но по принцип това се забелязва с атака на изстреля. Защото принципно да клекнеш и трябва демиджа да спре. Като при него е видели тук сега как клекна на второто убийство, когато ще виж тук как клака и почва да стреля. Сега ще виж като почне дуела, клака за хиля дните и се изправя и почва пак да стреля. В смисъл, чакай, той герой ти е клекнал, а ти си изправиш. Няма как да стане. Щом герой ти тръгне надолу, трябва да остане там за определеното време, което е клекна. Не можеш ти да клекнеш и да се изправиш, а не да почваш да стреляш и да правиш димаш. Има делай. Трябва да спреш. Сега ще видиш тук на второто убийство. Клака и стреля. В смисъл, това не може да се случи. Сега гледай, като почне дуела, ще клекне и ще се изправи. Сега, на второто. Тук на... Значи те са две кляка. Едното клякане е като почне дуела и вече на втория път като клекне, направо директно се изправя и почва да страда. Няма дела и няма нищо. Сега гледай. Сега ще клекне тук в началото и на второто веднага ще се изправи. На секунда. Ето виж сега кляка. Клака има някакво забавяне, но сега ще иш на втория път. Гледай сега. Клака, дойде се изправи, дойде почна да страда и сега гледай. Ето тук сега му кляка героя, тръгва надолу. Вижда се как герой тръгва да кляка. Вече е клекнал и вече се изправи. Вече стреля. Магически. От клекналата позиция и другия клякат по едно и също време. Обаче нашия вече той се изправи. Той вече почва да стреля, почва да прави демидж. Чакай, противникът ти. С противника ти клякате по едно и също време и ти го изпреварваш него. Тук си с хакнича. Ето, гледай сега. Първото клякане е окей, но при второто клякане вече като се изправи преди другия и вече знаеш, че е с хакнича. Ето сега примерно клякат по едно и също време. И другия кляка, и първия, и втория. И ето и сега са се изправили нормално. Още не правят демидж. И сега вече почват да стрелят. Другия кляка, нашия е клекнал. И сега това дойде се изправи, нашия кляка. Обаче нашия ще се изправи, а па другия ще клекне. Не колко бързо се изправи. Той вече се изправил нашия. Минуен. Няма му анимацията. Направо е прескача. И почва да стреля. Нашия е, че е готов за стрелба. Ето сега клякат по едно и също време и сега е нормално. Значи ето тук във втория път. Втория клек се вижда как кляка и се изправя. Ето само е първото клякане. Е така даже да забавяш. Да се види по-лесно. Ето гледай сега. Сега ще почне. Това ще почне и първото му клекане е окей. Но след първото има мигновено изправяне. Ето сега, виж колко е бавно изправянето, а гледай сега. Кляка и бам, изправя. Е тая анимацията, където я скипва, да е клекнал в положение, направо да се изправи като с телепорт се изправя. Няма го забавянето от анимацията. Той директно се изправя, като е с как.
сега виж как се изправя бавно. Цялата анимация си върви, няма проблем. Гледай сега втория път. Кляка, почва да кляка и от клекналото положение вече е готов за стрелба. Не можеш ти от клекнало положение да се изправиш на мигновено. Изкипваш анимацията на героя да се изправя фактически. И това можеш да го видиш при много елфи, че няма да го направят това нещо. Да скипнат анимацията от клекнало положение, направо в телепортирана позиция. Намери ми друг елф, при който това ще го скипне цялата анимация. От клекнало положение вече ще го стрелба. Ето виж сега няма. Ама сега втория път. Сега втория път, като направи кляка, ето, анимацията за клякане. Йоп! И прави едно телепортиране на оръжието. От долна позиция се телепортира, няма това плавно да се изкачи. Направо се телепортира. И другите го правят, но не е толкова бързо, като при него е адски бързо. Много бързо става. И тук се забелязва само на втория път, когато кляка. На другите пъти не се забелязва. Но иначе на ония, ако му погледнеш кръвта, в неговия монитор наш по-прави. Нищо, че то не го стреля. Или че е клекнал. Той като е с хака е толкова бързо се случват нещата, че на ония кръвта му е като цедилка. Тотално се цеди. Сега ще ти покажа при мен. Сега примерно е второто клекане, тук където се случва. Това е първото клякане, дето няма проблема. Второто вече като видиш сега като се изправи, няма проблема. Гледай сега другото. Пам, цък. Веднага се изправи и се появи. И сега ще видиш тук на видео. The one that pulls from hand, that card is absolutely horrible in this meta. What are you doing? Not drafting any curve demon at all, and still drafting late blues, and then playing a 4-mana 3/4, which people just simply ignore. No, I think that card sucks. In a Nimsy deck, maybe. Okay, fair. Just to the most. Brownie. Nobody wants to add it because it's just so dumb. It's actually almost like there's this streamer movement. Nobody ever talked, Brownie, but every stream I go to, it's so beautiful to see people type ass 11 and the emote to not be there. It's actually beautiful. Well, yes, so basically, Major, don't have any curved demons, which are pivotal. Have expensive demons. Draw them early. Един екселент демидж е 800 кръв. Ти къде ги виждаш 10 000 кръв? Значи това са 1000, 1000, 1000, 1000. Айде да ми е взел 3К. 10 000 кръв. Фактически за 10 000.
Той да е на по-голяма резолюция, няма да ти да изпише темичите. Това дето ти го изписва тук и на 800, по 600, това не мога ти ги изпише всички. Даже и да си на по-голяма резолюция. И на 1000 да ти го бех послал и 1200, пак нямаше да ги изпише. Е това дето го изписва тук, само това. Major don't be there. It's even and the emote to not be there. It's actually beautiful. Be there. Even and the emote to not be there. It's actually beautiful. Be there. Beautiful to see people type ass11 and the emote to not be there. It's actually beautiful. Be there, even and the emote to not be there. It's actually beautiful. Be there. It's actually beautiful. Be there, even and the emote to not be there. It's actually beautiful. Be there, even and the beautiful to see three my top beautiful. Major people. Don't you think, man? Man, do I need? Man, do I need a little? Man, do I? Man, do I need? Man. Почва анимацията да клекне, тя анимацията е започнала. Обаче той скипва и изведнъж почва да... Do I need a little? Може ти да скипнеш анимацията. Man, do I need a little AOE? Man. Може да скипва анимацията. Пълна анимация. Man, do I need a little AOE? Don't you think, boys? Man, do I need a little AOE? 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 Man. Ама ние почва той да клекне анимацията. Той почва и почва да стане. Значи това му е... Той тъмън започна да клекне. Да клеква. I need a little AOE. Man, do I need a little? Man, do I need a little? Man, do I need a little AOE? Man. Най-добре се вижда, когато започва да прави анимацията и се изправя направо мигновено, като с някаква магическа пръчка. Все едно са преди как метаха джевелите. Само че това не е джевел, защото той че няма път за метане. Аз го бех хванал при тези бъкатата, където са еватите. Къде влизаш там и си вдигаш статус. И там къде са анонимните герои. Там го бех хванал той. Още преди 2-3 седмици го хванах и аз викам, това нещо бъгва, бе. Ма то нали е анонимно там, не виждам кое. И го гледам такъв, че ме бие супер далече, пуска си викове, разхожда се. Виждам, че нещо прави. Викам, какви сте бъгове, какви сте работи да прави това. И викам, че тук сега ще почнем да бегаме много, да видим какво прави. Аз и да го видя трябва да го знам кой е като човек. И го оставих да ме отрепа на Еванта и го видях кой е. И видях, че е то, Садия, Амарат. А пак този, който е край мейкъра, той после, като напусна ресетите и той ме вие вечерта не ми дава да си минавам в квестите и ми вика, що си ми псувал приятела Амарат. И аз му викам, супер, защото играе с хак. И той явно край мейкъра, сега и той е вземал хака. Та и той играе с хак, защото той като нямаше хак, не можеше да си да вземе нито ПК, нито хов, нито нищо. Той не можеше да вземе нищо това. И откакто тогава го казах, че този приятел му играе с хак, и той го е шантажирал да го вземе хака и той. Та и той играе сега с хак, той е край мейкъра. И той е с екстрите.
тук мога да видиш на 1.58 And do I need как анимацията му тръгва. man? And do I Значи, тя анимацията му тръгва на 1.58. Тя анимацията е сега ще го тръгне и той ще се... man? And Ето е сега, той клекнал. Клекнал и с някаква магическа пръчка се изправя. Но ти да клекнеш и да се изправиш, няма как да стане. do I need a little Да се едно се телепортира. Тръгва да клека и се изправя. man? Do I need a little AO? Man? Do I need a little man? Do I need a little man? Do I need a little man? Do I Много анимацията за клякане need a little AOE? и се Man? изправя. Do I need a little На 1.50. man? Do I need a little AOE? Don't you think, boys? Man, do I need a little AOE? Man, do I need a little man? Do I need a little AOE? Don't you think, boy? Man, do I need a little man? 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 Do Не може ти да я почнеш и да прекъснеш цялата анимация и да си изправиш и да почнеш да стреляш. Нали е тук е вече когато се случват тея с хаковете, когато играят, защото тя ти почва анимацията и ти няма как да си я скипнеш и от позиция, която тук-що си започнал, защото той в момента не е завършил, той тук-що я започва и изведнъж се изправя. Няма как да I стане. need a little man? Do I need a little AOE? Don't you think, boys? В смисъл, че ти си почнал да Man, do I правиш анимацията и изведнъж я прекъсва. man? Do I need a little Няма как да стане. man? Do I Нали, то се случва, но не е чак толкова бързо да стане. Нали, пак има някакви хилядни от секунда, където трябва да измине тази анимация. Няма как да стане ти да я започнеш още в самото начало на анимацията и да се изправиш. Нали, това е прекалено бързо. И то тук вече, нали, хака е, че го преодоляваш тая бариерата от по-бързо. Нали? Защото може и да се изправиш, но не чак толкова бързо. Нали? Чак пак толкова бързо няма как да стане. Ако ще избъгне. Можеше с джевелите, нали, тогава. Със сигурност няма вече джевели. man? Do I need a little AOE? Don't you think, boys? Но то проблема е при него, че той като се изправи, той пак почва да кляка. Ама тук е дет ми е кръвта, тя е индикатор. Само като погледнеш кръвта колко бързо пада, пак при положение, че аз съм с рейд и дъда, не мога тази кръв да свалиш толкова бързо. Чак пак толкова бързо за една 2 секунди. Това трябва да е гати серията. Всеки. Man, do I need a little AOE? Don't you think, boys? Surely isn't even don't you think, boys? Don't you think, boys? Don't you think, boys? Don't you think, boys? Man, do I need a little AOE? Don't you think, boy? Man, do I need a little AOE? Don't you think? Man, do I need a Ето тук примерно, той е клекнал и в същото време ме налива с някакви демиджи в клекнало положение. И той кляка, той демиджи трябва да спре. Но при него няма такива работи. Не гледай сега какво ми прави. little AOE? Don't you think, boy? Той е клекнал, но в същото време ми взе не знам си колко кръв. Тук той е в клекнало Man, положение. do Тук е клекнал и се изправя. Нали как се изправи? I need Тук е клекнало и гледай сега кръвта какво ми прави. a Клекнал. little AOE? Това е скоро съм го вкарал, някакви по 600 години. Don't you Гледай think, какво ми прави. boy? Аз додай се изправя. Той се изправя по-бързо и Don't you think, boy? аз клякам и той кляка. Аз клякам и той кляка. И двамата сме в клекнало положение, кръвта трябва да ми спре да ми взима каквато и да е кръв. А гледай какво му прави кръвта.
Той, гледай, даже си изправя по-бързо от мене. Гледай, аз съм вклекнал положение, той че си изправи човек и вече почва да ме стреля. Виж, мене героя още не мога да ми се изправи анимацията, докато той вече си изправил магически преди да гледа. Не може да клекнем по едно и също време. Гледай сега. Може ти да клекнеш и да се изправиш преди да гледа. Няма как да стане. Не гледай сега. Ето, сега е вклекнал положение, аз съм вклекнал положение и той магически ще ме изпревари в моето вклекнало положение и ще почва да ме стреля. Гледай сега, аз почвам да го стрелям, а при положение, че аз вече бех тръгнал да се изправям, той вече се изправил и почва да ме стреля. Ето гледай сега, той кляка и в същото време, когато той клекнал, ще се изправи. Гледай кръвта, какво да прави? Демиджът е някакъв такъв нереален. Charlie isn't even that. Charlie is. Don't you think, boys? Don't you think, boys? Man. Мисля, че не мога ти да клекнеш и да се изправиш. И да ми налива някакъв измислен демидж. Демиджът е някакъв измислен. Man, do I need a little AoE? Man, do I. Значи забележи в дуела, когато аз клекна, колко време ми отнема да се изправя. Защото тук сега е много хубаво, че аз съм на рейти ДД. И когато аз съм на рейти ДД, а той е с рефи ДД, когато се вкараме по 900 Excellent Damage, аз примерно му вкарвам 980, той ми вкарва 940. Аз му правя отгоре даже на моя демидж. В смисъл, че защото заради бола ми, че има 2% демидж, защото те на 12 000 агилити 2% са доста. И той трябва да е на 12 000 агилити, аз съм на 12 000 и двамата сме на по 11 000 кръв. Така да се каже, едни и същи сме по якост. Само, че той даже трябва да е още по-хилъв, понеже той е на рефлект. А пак аз съм на рейд. Трябва да ме мисва, да ми влизат хитовете въобще. Но проблема е тук, че неговите хитове влизат, даже при положение, че той клекна. Видиш, че аз съм клекнал и той клекнал и моята кръв магически някак си намаля. Значително. Защото той по принцип ми прави 900 Excellent Damage. Ама нали си представяш малките хитове колко са? Много малки. И тя малките тук могат да видиш примерно на кръвта как влиза, защото те не са Excellent. И мога да видиш кръвта как така малко ми спада. Ама по положение, че аз съм клекнал, не му правя демидж, не ми влиза рефлект. А и ти рефлекта значително намали и мога да ти кажа, че примерно аз мога да го добия него и да ми вземе тук 2К кръв. Макс 2К кръв да ми вземе от рефлект. Защото аз имам ДД и така нататък. Не влиза чак толкова рефлект. И при положение, че той клекнал, аз съм клекнал и влиза някакъв измислен демидж. Не само да видиш, като той се изправи с магически. Ето аз сега клякам. Аз клякам, тръгвам да клякам. Той клекнал, но вече се изправи. Ето, аз клякам, тръгвам да се изправя и той сега е клякал. Ама той се изправи преди мене. Виждаш какъв е парадокса. Аз клякам преди него, той кляка след мене. Ето, сега той кляка и той се изправя по-бързо от мене. Ето, гледай. Аз още не съм се изправил, не съм тръгнал да почна да стрелям, а той се изправил преди мене вече. Ма чакай бе, не можеш ти да клекнеш втори и да се изправиш първи. Няма как да става. Ето, гледай сега. Тук ми кляка герой, аз няма как да се изправя към него. Обаче съм му вкарал някакъв демидж и рефлекта, нали? И то сега рефлекта ще го секне него. Ето аз сега се изправям. Сега вече мой ред, аз да почна да. И сега той почва да кляка. Но то вече минала една секунда горе-долу
има, няма, половин секунда е минала. И той почва да кляка в момента. Но той се изправил още преди мене. Той скипва цялата анимация. Не можеш ти това да го скипнеш цялата анимация. Няма как да стане. Когато клекнеш втори, след другия трябва да се изправиш преди него. Няма как да стане ти да се телепортираш изправен и да почнеш да стреляш. Няма как да стане. То е невъзможно това нещо. И ако той сега почнал да ме стреля при положение, че е клекнал втори. И гледай сега, той е клекнал. А гледай какво ми прави кръвта, гледай. Това даже не е рефлекта. Защото аз ако беше рефлекта, той много, много малко е рефлект. Той фактически в момента е бил клекнал и ме е бил. Гледай. Гледай ли какво направи? Гледай. Почва да стреля. Тук съм на 3К кръв. Аз клякам. Аз съм клекнал, още не мога да се изправя. Клекнал съм. И сега е негов ред да клекне. Гледай са. Той кляка. Почва да кляка. И гледай сега ще се изправи магически. Гледай са. Гледай. Аз почвам да клякам, той кляка и гледа. Оп! Изправя се магически. Телепортирала се. Значи при него го прави много пъти това нещо, че се телепортира да се изправи. Което няма как да стане. Когато клекнеме по едно и също време, трябва да се изправим по едно и също време. Или когато, примерно, аз клекна първи, а той ме стреля. Когато аз почна да клякам, и той почна да кляка след мене, трябва да се изправя аз първи и да почна да го стрелям. Няма как да стане това той да се телепортира, да се изправи. Charlie, don't you think? Matt, do I need a little AOE? Don't you think, boys? Don't you think, boys? Man, do I need a little AOE? Don't you think, boys? Don't you think, boys? Don't Тук където ни ги взима тега между 8000 Man, do I need a little AOE? Don't you think, boys? 7 и 2000. Charlie isn't even that good, right? Right? Don't you think, boy? Man, do I need a little AOE? Don't you think, man? Почва да клякаме по едно и също време и той се изправя по-рано. Гледай. Аз клякам, той кляка и той се изправя. Его ето. И той се изправи вече. Чакай малко, гледай. Ето аз клякам. Полин колко време ми кляка, гледай. Сега той се изправи. Ето сега вече той почва да кляка. Аз още не съм се изправил. Почвам да го стрелям. Таман почвам и той вече магически се изправил и вече почва да ме помпа и той. Ето аз таман му вкарвам хитовете и той ми ги вкарва. Ама той клекна втори. Втория па се изправи преди мен. И това е с хак. И тук сега кляка. И аз даже не му вкарвам и толкова демо, че той си ме е бил. Това също. Просто тук в анимацията не се вижда, иначе той ме е бил. Съм го налял и той го е налял, за да ми вземе. Ево как се снимали. Don't you think, boys? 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 Man, do I... Когато засечеш, когато той почне да клекне, и колко бързо се изправя. Защото това не мога да го контролираш с хака. Не мога да контролираш с хака, когато аз клекна, когато той клекне, когато той ще се изправи, защото е с хака. Нормално.
Това си е чист хак. Man, do I need Справиш преди други. Няма как да стане. Когато аз Man. клекна първи do, и когато той клекне, do I трябва аз да мога да почна да го стрелям първи, а не обратното. Аз да клекна първи, той да клекне втори и той да се изправи преди мене. Няма как да стане. Това е само единствено с как може да стане и с пък, ако примерно се метат джевели. Аз така ги хванах, нали, едно време. Между другото, аз бех той, дето ги хвана с джевелите, дето го метах. Ако не бех аз, още щеха да си го ползва този пък, но аз го притиснах лоу сал и му казах, виж, пич, трябва да го кажеш бъгът, да го оправи админ. И той го каза, ама той ти го написа. Нали, той ми клика, аз вика ще си му напиша на админа, той ще го оправи. Викам, добре, напиши го, го оправи това път, защото не може си играе така. Само да метаме джевели и да си изправяме, да се вика. Аз така ги хванах, нали, аз следа когато аз клекна първи и когато след ония клекне мене, няма как да се изправи преди мене, освен ако не играе с хак. Друг начин няма. Не може единия да клекне първия и втория, дето клекна, да се изправи преди другия. Няма как да стане. Освен ако не ползваш бъг или хак. Едно от двете. Но със сигурност бъг няма така да се изправяш мгновено. То си и вижда. Когато един човек клекне, виж колко време няма да се изправя. А виж, той клека втори. И вече се изправил, виж, той човека вече се изправил и вече почва да ме стреля. Нали, това трябва на забавено да го гледаш, че да го разбереш, иначе не как да стане. Не можеш ти да клекнеш втори и да се изправиш първи. Освен ако не си с хак. Е, това е.